Светът празнува 25 годишнината на сериала «Сексът и градът», който промени образа на жените в киното. Георги Тошев разговаря с две от звездите на сериала, актрисите Кристин Дейвис в ролята на Шалот и Сара Рамирес в ролята на Чет Диас. Нью-Йорк. Градът, който е снимач на площадка вече 25 години на «Секса и града» и продължението «Просто е и така», отбелязва с изложба от костюми юбилея на един от най-коментираните и гледани сериали в света. Как сериалът промени живота на актрисите? Не мога да си представя живота без тези сериали. Това е прекрасна, невероятна история. Като актьор никога не си намираш работа, която да трае 25 години. Докато развлекателната индустрия е една форма на капитализъм, е трудно да има много персонажи като мой. Но мисля, че киното все още може да има важна роля в представянето на други идентичности. В един сериал като «Сексът и градът» това се случва. Така че включването на небинарен герой е голяма работа. Това има значение, тъй като потиква към важни теми. И този конкретен герой предизвиква много силна реакция. Гледайте утре в предиобед специалното студио, посветено на сериал «Сексът и градът» с гости и интервюта с създателите.